Здравейте, приятели! Аз съм NeviBG. Това е третата част на Евротрък. Да продължаваме. Ако си спомняте от миналия клип, бях стигнал до тук. Извинете, малко се увлякох по играта и не можах да ви кажа довиждане до скоро. Ще се очакваме на третия клип или нещо от сорта. И така, сега това е третата част и ще гледам да стигнеме. Ако не стигнеме, ще има и четвърта част, нали там. Абе, доста ще играем на тази си игра, няма да е малко като цяло. Но това, което най-ме дразни, че може да снимам по 10 минути, понеже не съм с фулната версия. Плиз, кажете ми откъде да си изтегля фулната версия безплатно, защото понеже не ми се купува, понеже е много скъпа, брат. Не мога просто 30, колко беше там, 36 долара пише, направо си слуша или пък с друга програма, която е фулната да снимам. Кажете, защото за сега знам, че Bandicam е доста хубава и затова с нея снимам. И за мен е проста, най-простата, не знам що. Става сутрин, да махаме фаровете. Охо, минаваме кола, лол. Да минам от тази страна да не ми пречим, защото понеже се изпреварва от лявата страна. И така. Без да искам включих ръчната. Пише там на таблото на тира, там където си пише километрите и разни такива, пише, че е 7 почти. 7 без 5, без 6 де. Вече без 5. Леле, колко бързо минават минутите. Вече без 4. Де да беше. Добре, че не е така в истинския свят, защото... Охо, пред нас има як камион. Чакайте, бас, с колко вървя, защото съм толкова бавен. Аз си вървя с 90 км и си мисля, че съм бавен. Сега като го минаваме ще ви покажа камион, защото ремаркето е някакво много яко. Мен ме кефи. Стига да не завиеме преди да го минаме, защото като гледам върви доста бързо. Много бавно го настигам. Така, време е за изпреварване. Вижте какво е яко. Вижте просто ремаркето като цяло и даже черен тира. Като някакъв дебелак го кара. Извиняй, пич. Като ти гледаме якия камион, без искам те отдрах. Някакъв тук има без ремарке. Бати пичо. Така, имаме бензин. Няма да пълня. Как си, пич? Чакайте да ви покажа малко и воланчето. Така. Както виждате, тъпото за мен е, че не са направили вижте сега стъклото на тира, сякаш няма стъкло. Трябваше да го направят някакво по-реално. И освен това, волана, нали, вътре има някакъв човек, който по принцип трябва да държи волана, а не му се виждат ръцете. Това за мен е малко странно, защото сякаш го кара дух. Нали. Гледайте сега. Вижте колко ми е дълъг тира направо. Къртя с него.
Абе, аз като пълния пич си върва от в плотната, откъдето върват най-бързите коли. Аз съм много бърз, нали. Направо пуснах турбото. Вижте какви са яко направени там. Тия въртележките, как се казваха, бе? Не мога да се сета. Как беха, бе? Няма значение. Камионът ми май започна да дига повече. Опа, какво направи? Опа. Като караш не е лесно да сменяш тук. Какво направих? 90 км върва. Окей. Чакайте. Опа. Ето така, да. Навлизаме в тунел. Тук е яко. Тън. Малко дискотека. Тън. Извинете. Гърлото ме издращи. Вижте, този камион, ако не се лъжа, вози някакви животни, а те да не се виждат. Опа. Не. Добре, че не ми даде глоба. Без да искам блъснах камиона. Още съм чак толкова добър в карането, понеже нали се оглеждам навсякъде и така. Не си гледам пътя. Така. Вижте на GPS-а колко е яко. Тук е някакво като цвете. Къде минавам пътя, как е направено, направо човек се обърка. Това беше гаден залай. Поточно закъснях. 8:30 сутринта. Не снимам в 8:30 сутринта, просто там долу пише на таблацията. Не знам точно какво се казва, аз викам таблация, може и да се казва така, защото съм чувал. Но километраж ли беше, кое беше нещо подобно. Но може и да е таблация, не знам. Или табло, или каквото е там. В нея значение. Тук са направили някои коли, които са, по-точно всички май ги има и в истинския свят, не знам. Не знам точно тази, която ме мина, каква е, но съм виждал Шкода, виждал съм Опел. Ето тази, например, ако не се лъжа, е Опел, което ме мина, ама те ме минат, охо. Тази каква беше, ама те са много бързи, аз не мога им видя това. Ето тази, която ме мина в момента е. Да, не мога видя нищо. Ето, например, Опел ме мина, Опел. Червения там. От дясно. Това не знам какво е. Някаква джипка. Охо, Мерцедес. Колко е бърз. БМВ. Не знам дали вие ги забелязвате, но видях Мерцедес и БМВ. Какво е това сега? Някаква... Волво! Джипка Волво. Виждате как летят птиците горе. Така минавам ги и не мога да се видят вече. Виждам две за сега. Ето едната пред нас, при кабелите. Минахме вече. И птици са измислили. Добре се направили играта, добра. Харесва ми. Само че тук някакво забавяне има, не знам що. Така, да видим тази кола. Явно има там надолу нещо. Трамери. Здравей, колега. Оп, тук трябва да завия. Спирай, бе! О, шит. Добре.